Качвам се горе. Вратата разреши, да се отвори още. Добре, тук добре. Тук добре. Не другата? Не е добре. Тя трябва, ще падна, ще се пребие. Трябва да сляза. Я се затвори. Да. Затвори се. На стълбата си, защото няма друг вариант. Слизам по стълбата, трябва да изместя, сега горе го затворих. Тъй, окомплектован, колане, пети. И пак не съм заковал и петите долу на земята. Тъй, стълбата. Стълбата. И нямаме пречи. Другия продължава да слага колани да кове. Тя е спракан с ткацата.